След 40 почва да живее. Абсолютно. Много ми се хубавее. щеше Да. Много ми се щеше да се така. Какво ще ми снимаш наопаки? Айде снимай ги от лице, айде, ето, снимай ги. Кой избра тортата? Жорко. Жорко е избрал. Дай да ги викнем децата, бе. Вика, Чакай. Айде, викай ги. Дай да ги запалим. снимам. Айде, Ти снимай ли правиш? и Да не стане компания. пак като на моята. Не знам. Абе, лента служила ли ти лента? Няма лента, няма. Да не стане после... Айде да пеем, деца, Happy Birthday! Айде, че ще мине рождения ден. Кой може да пее? Никой не може да пее от цялата фамилия. Ще ти крача, да беше крача. Машаловите? Happy Birthday, Гонево! Happy Birthday! Чакай, Ана Мария. Айде, Ана Мария! Айде, Ая! Италянката. Италянката. Италянката е. Айде, италянката. Къде? Облича се. Какво се Ая, хайде, тортата изгорени Тя и знае, че ще свещите. я снимат сега и... Тя тортата ти качава 40 години, че чека още две. Така бе, така. Дай, обърни ги към Боби, обърни ги, Не така, не. Татър, добре, че са цифри, до сега се е стопила тортата, докато дойде Ая. Нямаше да помниш тук, ама накрая. Те ще ми шоколад. Позор, викате само, Ма викате, тя, викате. какво, нали беше облечена? Ще спознавайте, то викате през 20 ния район. Това е всеки година ли става? Айде, 3-4. Айде. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Elena. Ама ще си желая. Happy birthday to you. Желание? Да. Айде сега. Браво! Кой трябва да си из нас? Аз или тя? Кой трябва да излезе? Кой да е пръв? Шорко. Не, и двамата. Не, няма да стане. Кой не мога да пъва кабели? Роси бързо схваща. Кой да може да би пува базикала кабели? Така хубаво шахи. Чакайте да ви отрежа торта за вкъщи, поне като няма да ядете тук. Спознахме баба ти Леля. Тя да е голямо парче, не ги доби и сложи. Ето де. Майко, Така ще им отрежа едно. Ами баба ти ми е майка, доколкото си спомням. Не, ама не е ли при теб, тя къде е? Баба ти ми е майка. Тук. Не, защото баба няма тук ти я гледаш към мама или нещо такова и се звъня. Чакай да има. Тук има една кутия. Да сигурен ли си, че снимаш? Ми, да. Защото на завършването ми не беше така. Защото торта има за всички. Винаги има грешка. Да, една кутия. Леко склатането на камерата, Една ако кутия обичате. има там с капоцирано с карена. Да.